Здравейте, аз съм Димитър и днес ще ви представя един прекрасен апартамент в София, квартал Кръстова вада. Апартаментът се намира на 5-ти жилищен етаж, 125 квадратни метра чиста жилищна площ и отделно огромна 80 квадратни метра тераса, която ще видите в края на видеото. Интериорният дизайн е на триарх дизайн и всички процеси по реализацията на апартамента са ръководени от тях. В момента сме в антрето, над 8 метра дължина. Всички стени са облепени с тапети, а вратите са така наречените тапетни, т.е. всички врати са в една равнина. И когато погледнем, прави впечатление, че това е една стена, а няма врати. В този апартамент има доста детайли по мебелите, които днес ще ви покажа. Започваме с тоалетката в антрето. Имаме тоалетка и гардероб за съхранение. Всичко е изработено от боядисан MDF в матова боя и ще видите тези детайли по почти всички мебели в апартамента. Имаме тази вълнообразна фрезовка по челата на чекмеджето и може да погледнете как сме фрезовали горната част на тоалетката, за да може да бъде сложен камък. Тези страници са направени по-тънки, за да изглежда по-добре. Прахово боядисани метални дръжки, които са боядисани в златист цвят и същата вълнообразна фрезовка на гардероба. Апартаментът разполага с 3 спални и в момента ще видим една от тях. Това е гостната спалня, най-малката. Тя е около 12 квадратни метра, почти 12. А на влизане в дясно е първата баня. Сега ще я погледнем и нея и ще ви разкажа малко за мебелите в нея. Всички мебели в банята са изработени от влагоустойчив MDF. Има подобен детайл. Отново имаме вълнообразна фрезовка, но доста по-плитка от другата, която видяхме. Имаме огледало, което е с извита форма, LED подсветка. Плота е технически камък и плота и мивката са едно цяло. И мивката също е изработена от техническия камък. Тук имаме подобна фрезовка, на този шкаф също. Само да придобиете представа, по този шкаф има над 400 линейни метра фрезовани канали. Може да си представите какво е това нещо. И сега по 8 метровия коридор стигаме до хола и кухнята. Общата квадратура на помещението е около 35 квадратни метра. Имаме кухня, зона за хранене, маса с 8 места и зона за релакс. Както виждате, тук имаме същия детайл от антрето, вълнообразни фрезовки, MDF боя мат, отново технически камък на стената и върху плота на шкафа. Тук имаме същата фрезовка. Дивана е с много модерния напоследък плат букле. Имаме същите възглавнички, които са като тапицерията на столовете. И тук е зоната за кухня. Имаме шкаф до кухнята за складиране на чаши и кухненска посуда. Отново MDF боя мат. Имаме метални прахово боядисани витрини с стъкло, тъй наречената флейта. И акцентни дръжки, това е HPL в златист цвят, който ще видите и под дръжките на цялата кухня. Също друг интересен момент в кухнята е горният ред е разделен на 2 нива, един по-плитък и един по-дълбок ред отгоре, като на дъното на дълбокия ред са залепени огледала в бронзов цвят. Масата за хранене е изработена от същия технически камък, който е на стената зад телевизора и който е на гърба на кухнята. Съветвам ви да влезете в сайта на Триарх и да си изтеглите безплатно тяхния каталог. Ще видите много интересни неща вътре. Сега ще идем и към детската стая. Между другото, настилките в апартамента. Коридора и частта в кухнята са гранитогрес. Тук имаме ламиниран паркет, а всички спални са застелени с мокети. Също и гардеробното. Сега ще видите.
Детската стая е с площ от около 13 квадратни метра. Имаме легло на 2 етажа, имаме етажерки, които са в ниши в стената за складиране на книги и играчки, каквото е нужно. Имаме и този гардероб, който си личи, че е в детска стая, наподобява къщички, LED осветление. Гардероба е изработен от боядисан MDF в матова боя, а дървесните декори са от ламинирано ПДЧ. Сега продължаваме към основната спалня. Според мен много добро решение на архитектите, които са проектирали сградата, е да отделят по този начин основната спалня от останалата част на апартамента. Сега ще минем през едно гардеробно помещение и тогава ще стигнем до спалнята. През това време аз ще ви разказвам. Спалнята е с квадратура от около 14 квадратни метра. Самото гардеробно е около 10 квадратни метра, но както виждате, ние сме загубили много от квадратурата в гардероби. За тази цел на всички гардероби от дясната ми страна сме поставили огледала, за да създава впечатление за по-голямо помещение. Включително имаме огледала и на трегера горе. Самото гардеробно е изработено от ламинирано ПДЧ, но много интересен декор. Това е лен, така се казва цвета, и наподобява плат. Имаме отново прахово боядисани метални дръжки навсякъде тук. Самата спалня има обособена баня към себе си, но ще ви я покажем и нея. Сега влизаме в спалнята. Спалнята, както казах, е от около 14 квадратни метра. Имаме достатъчно пространство за гардероб, малък шкаф под телевизора, легло 180 на 200 см, нощни шкафчета и се чувстваме уютно. Както казах, настилката е мокет. Имаме ламперия зад леглото, която е изработена от ламинирано ПДЧ, и тези златисти обкантвания, които видяхме на няколко места в апартамента. Интересно решение на дизайнерите е да направят гардероба с метални рамки и стъкло, и по този начин виждаме какво има вътре в гардероба. Когато го отворим обаче, вътре святка и осветление. От другата страна имаме още едно малко гардеробче, направено по същия начин. И шкафа под телевизора, по подобие на антрето, отгоре пак имаме технически камък и тук същата вълнообразна фрезовка, която имахме в целия апартамент. И сега ще продължим към банята. И банята към родителската спалня, около 5 квадратни метра. Имаме много стилен камък в черно, на мен специално много ми харесва. Шкафа също е в черно и същите златисти дръжки HPL, които видяхме в кухнята. Подобни фрезовки от първата баня. И душ зоната пък е решена в по-светли цветове. И за финал ще ви покажем терасата на апартамента. Както казах в началото, около 80 квадратни метра. Тук имаме ниски масички сутрин да си пием кафе. От другата страна имаме голяма маса, на която можем да вечеряме, особено сега в летните месеци. Имаме барбекю, външна мивка и прекалено много пространство за цветя. Направо си се чувствате като на двора в къщата ви, а не като в апартамент на центъра на София. Имаме гледка към Витоша, макар и не изцяло, и гледка на север към града. Днес ви показахме поредния апартамент, чието мебели сме изработили и монтирали. Ако епизода ви е харесал, последвайте ни в YouTube и в социалните ни мрежи. Ако имате някакви въпроси по реализацията на проекта или нещо друго ви интересува, пишете ни в коментарите. Аз сядам да пия кафе. Ако и вие се интересувате от интериорен дизайн и обзавеждане на жилища и искате вашето жилище да бъде реализирано докато си пиете кафето, Triarch и Dia Solutions. До нови срещи!